главен инспектор, съответстват и на заложеното в нашия приетия от нас и от Министерския съвет национален оперативен план. Това са мерки, които са научно обосновани, съгласувани на практика с пълно единодушие с експертния съвет по епидемиология, с който проведохме няколко обсъждания, и мерки, които по принцип са обсъждани и приети от моите колеги в Министерския съвет. Завършвам с това, че ние прилагаме тези мерки с голямо нежелание, но сме принудени от ситуацията. Искам да се обърна към всички наши сънародници с призив да се спазват мерките, които се прилагат, и с молба да съдействат на контролните органи, а не да им пречат при изпълнението на техните задължения за контрол върху спазването на мерките. От това зависи колко дълго и колко дълго ще бъдат прилагани мерките и колко тежки ще бъдат. Заповедта ще влезе в сила в понеделник, 24 часа, и е издадена за срок от 2 месеца. Тя може да бъде скъсена или отменена по-рано, ако епидемиологичната ситуация позволява това. В рамките на 10 дни след влизането на заповедта, следейки ежедневно епидемиологичните показатели, ситуацията в страната, хоспитализациите и всички неща, които следим от самото начало, ще направим преоценка и ако е необходимо, ще бъдат нанесени нови корекции, а ако ситуацията налага, могат да бъдат наложени и по-тежки мерки. Въпреки нежеланието ни да правим това нещо, ние няма да допуснем претоварване на здравната система, няма да допуснем нашите медици, лекари, сестри и санитари, които са на първа линия в битката с вируса, да бъдат поставени в ситуация на невъзможност да оказват медицинска помощ. В този смисъл няма да се поколебаем да приложим и най-строгите възможни мерки. Но дали ще се стигне до там, надявам се да не се стигне, но това зависи от всички нас. Всички нас като съграждани, сънародници, завършвам отново с призива: има възможност, вакцинирайте се. Ваксината предпазва от тежко протичане на заболяването и води до намаляване на смъртността. Това се вижда във всички страни, които постигнаха високо вакцинационно покритие. Заповядайте за въпроси. Да. Важи ли това и за детските градини и за детските центъра? Детските градини като училищата. Като училищата, да. Добре, това е важно. И нещо свързано с вакцинацията. Хора, аз, например, съм вакцинирана още в март с тенеречната, втора. Нямаме вече антитела. Имаме ли генетична памет, а може би към професор Христова е този въпрос, кои вакцини гарантират това и трябва ли да тръгнем на тези вакцини? Доктор Пармакова, предлагам на първия въпрос за тези центрове. Здравейте, въпроси. Може ли да се разделите на спътнешен малко с тези профил? Нямам да се разделите. Смели си дом? Да. Е така. Така, искам само да направя едно уточнение, че когато говорим за преустановяване на дейността на детски клубове и други обекти, които предоставят услуги за групи деца, това не включва детски градини. Това включва всички парти клубчета и заведения, обекти, в които се предлага почасова грижа за игра за деца. Така че, както каза и господин министъра, когато говорим за учебни и детски заведения, тогава се прилагат насоките, които имаме в тази област, съгласуване с Министерството на образованието и предвидените в тези насоки мерки и ограничения съобразно постигнатата заболяемост. Школите работят, има точка в заповедта, в която се казва при какви условия всички образователни, обучителни центрове за езици и други работят. Професор Христо. Имунологична памет има, доказаха се те клетки
в момента в хора, които са преболедували от SARS коронавирус 1 преди 20 години. Тоест имунната памет се пази. Става дума и за това, че ни трябва достатъчно напрегнат имунитет, за да бъдем ефективно предпазени. Спомен има, но той не е достатъчен. Индивидуално обусловени, генетично основно, е това какъв имунен отговор ние ще изградим и колко продължителен. И затова за хората, при които отслабва имунния отговор, е силно препоръчително да се ваксинират. Когато това стане възможно. Разбира се, когато минат одобренията и има зелена светлина от регулаторните органи. Тази връзка ще добавя само, че очакваме днес, в рамките на днешния ден, да получим становище от Европейската агенция по лекарствата, допълнително становище. Ние правихме специално запитване, допълнително становище, което вероятно ще бъде с възможност да се позволи поставянето на трета ваксина. Ако то е такова, ние имаме готовност веднага да позволим за определени категории рискови групи и лица да бъде поставена трета ваксина незабавно. Имаме извършена цялата необходима подготовка. Ще ви информираме веднага, щом имаме това решение. Заповядайте. Отношение на третата доза предлагам да изчакаме официалното становище на ЕМА. То ще бъде днес и да го съобщим такова, каквото е, да не правим сега интерпретации. По отношение на образователната система споделяме изцяло плановете на Министерството на образованието и наука. Те са съгласувани с нас и тяхното и нашето становище за започване присъствено на учебната година на всички ученици и на университетите включително. Ще бъде докато трае учебния процес, ако освен ако междувременно епидемиологичната ситуация не се влоши до толкова, че да изисква ограничаване. За сега не се налага. Моля? Мерките се прилагат за цялата страна. Няма съществени различия в заболеваемостта на страната. Мерките, за които обсъждаме, за които ви запознахме, се прилагат за територията на цялата страна. Не се прилагат локално или регионално. Локални и регионални мерки могат да се прилагат от директорите на регионалните здравни инспекции. Аз като министър определям мерки за територията на цялата страна. Не виждам необходимост от разделяне на отделни области. Показателите на повечето от тях са сходни и близки. Това са по-скоро административен и научен потенциал за изследване, отколкото противоепидемичен. Целите са посочени в нашия оперативен план, който сме приели. Когато страната навлезе в тъмно-червената зона, когато броя на хоспитализациите достигне и надхвърли 9000 души, ще се достигне до затваряне на училища. Да. Въпросът е уместен в контекста на това, че когато бе достигната жълтата зона, не се предприеха мерки и тогава обяснението вече е планът ориентировачен. Ориентировачен ли ще е планът, когато страната надмине за средно ниво над 500 ново заразени на 100 000 население? Планът е модел за поведение, не е административен акт. Мерките се въвеждат с административен акт. Въведените от нас мерки, които ще влязат в сила в понеделник вечерта, са съобразени както с плана, така и с предложението на главния държавен здравен инспектор и с мнението на експертите, експертния съвет по епидемиология. Това е нашата оценка. Според нас това е правилният момент да бъдат въведени. Мерките съответстват на всички тези документи. Въпроси имам до
сега свижданията в болниците са били забранявани, когато има висок ръст на заболеването, така както и посещенията на външни лица в домовете за възрастни. В този смисъл това е едно своеобразно облегчаване на мерките. Какъв е мотива? Напротив, не е облегчаване. Те до сега бяха напълно свободни и свижданията, и посещенията в домовете. Сега се налагат ограничения. Няма пълна забрана. Ако преценим, че е необходимо, може да бъде наложена и такава. Плановите операции, мислите се за тяхното ограничение или си продължават? Всичко, което не е изрично упоменато в съповедта, продължава по начина, по който е, в това число и плановите операции. А нощните заведения, след като имаме ограничения до 22 часа, говоря за нощни барови, дискотеки, и в тази връзка след 10, какво вас активирали това коронавирус? От 7 до 10 може повече не може. Така има режим на живота. Да, отива да спи. Разбира се, да. Въпросите от този въпрос изглежда абсолютно логичен, нали? Вируса може да се разпространява и през деня, и през нощта. Но, има, тук влизат в сила други съображения. Характера на общуването през деня и през нощта между хората е различен. Оттам проистича и силно повишения риск за предаване на вируса в нощните часове. Тази мярка не е наше изобретение, тя се прилага много широко в почти всички европейски страни, не само по отношение на заведенията. Имаше, спомняте, ако погледнете, ще видите, имаше вечерен час, забрана въобще да се излиза от къщи след 22 часа. Така че тя не е наше изобретение, тя също е научно и епидемиологично обоснована. Въпросът на колегата беше преди да се размине въпроса и дали нощните заведения правилно разправят, остават затворени. Да, запускат. Да. Остават затворени. След 22 часа не може да работи нито едно такова заведение по член 124 от Закона за туризъм. Министър Кацаров, много от родителите са обезпокоени за това как ще бъдат тествани децата в училищата, да внесете малко уточнение по този въпрос. Ако се пристъпи към тестване на децата в училище, то ще бъде само с щадящи тестове. Ние няма да позволим на хора, които не са обучени, да прилагат тестове за възраст, които се прилагат при възрастни на деца. Има такива разработени щадящи тестове, които вземат материал от слюнка. Бихме допуснали тестване само с такъв вид тестове на деца. Становището на Министерството на образованието за тези тестове не е ли, че не се използват, защото не са одобрени от Европейската комисия? Питайте ги тях, аз не отговарям за техните стъпки. Въпросът е дали сте ползвали тези, другото не са одобрени за употреба в Европейската комисия. Това е риторичен въпрос. Споменавате за компенсации, че ще предложите и компенсации, за кого ще бъдете? Всички, които са засегнати от мерките, които ограничават тяхната дейност напълно или частично, имат право да получат компенсация и обезщетение за това нещо. Всички, освен заповедта, която е публично достояние, ние ще изпратим всички писма, които получихме от браншови, социални, съсловни работодателски организации, ще ги изпратим на министъра на финансите и на министъра на икономиката, така че от другата седмица, когато мерките влязат в сила, съответните министерства и ведомства не могат да организират сключването на договори, изплащане на обезщетения по предвидените за това ред, включително и в Националния оперативен план. Всичко, което е направено, свързано с дарения и продажба на ваксини, е съобразно правилата и изключения на Европейската комисия договор. Няма нормативен проблем в това отношение. Искам само да кажа, че не бива да се създава впечатлението, или може би се създава впечатлението, че това е нещо, което само България върши. Трябва да ви кажа, че има поне 10 страни в Европейския съюз, които в последните месеци са извършили дарения и продажба на ваксини, които те са закупили. Даже има такива, които са дарявали и са продавали и са купували
ваксини, така че ние не правим изключение в това отношение. Ние се опитваме да предпазим от ситуация да не се стигне до ликвидиране и унищожаване на ваксини, тъй като би било жалко. Ако 6-месечният срок след преболедуването изтича, сертификата, те не могат да получат сертификат за преболедуване, тъй като той е валиден до 6 месеца, докато това не се промени, защото може и това да се промени, може да се удължи, но това зависи от Европейската комисия. Има две възможности, ако желаят да пътуват. Едната е да се вакцинират, разбира се, другата е да направят тест. Повечето, не повечето, ами всички страни допускат или едната, или другата възможност. Да, преценката за ефективността на мерките ще я направим в 10-дневен срок след прилагането им. Протести на медици относно начина за изплащане на парите за първа линия и днес подал в медиите заместник-председател на Българския медицински съюз каза, че има множество писма от лекари, които се оплакват за това, че въобще за начина, по който се е тази на този комисия, помислите ли по някакъв начин да промените начина, по който се заплаща на лекарите за работа на неблагоприятни условия? Ви предвиждате ли, казвате, че се оплакват за натиск на здравната система? По отношение на прословутите методики за плащане на първа линия, Министерството на здравеопазването отговаря пряко за изплащането на такива възнаграждения в регионалните здравни инспекции, спешните центрове, Националния център по заразни и паразитни болести, тези, които са като административни структури към Здравното министерство. По отношение на изплащането на възнагражденията в лечебните заведения, специално в болниците, тук става дума за болниците, това става по методика, която е съгласувана между Българския лекарски съюз и Националната здравноосигурителна каса. Беше проведена такава среща, мисля, че през месец юли, в началото на месец юли, между представители на Българския лекарски съюз и Националната здравноосигурителна каса при министъра на финансите. Те са постигнали споразумение за методиката, която се прилага в момента. Това, разбира се, така както е постигнато споразумение да се прилага такава методика, ако обстоятелствата налагат промяна, Българския лекарски съюз и Националната здравноосигурителна каса са в правото си да извършат такава промяна. Аз бих подкрепил всяка такава промяна, която е в интерес на работата, за това да няма недоволни хора, да могат спокойно да извършват работата си, но инициативата трябва да бъде на лекарски съюз и здравната каса, защото това зависи от тях. Без техните подписи не може да се промени методиката. Не, грешите. Това е спешно приемно отделение на болницата. Не, спешните центрове са нещо. Това е структура на болницата в Благоевград. Спешните центрове не са структури на болниците. Ама вижте сега, вие дайте да се върнем в реалността. Днес сме месец септември, вие ми говорите за неща, които са ставали в края на юли, началото на август. Този въпрос е много отдавна решен. Хайде да не се връщаме към него. Решение, аз проведох срещи с тях, проведох срещи с синдикалните организации, пропуснали сте тези неща, разбрахме се, коригирахме методиката там, където имаше неясноти. Проблем с изплащането на възнагражденията там няма в момента. Сега, така предложените мерки, понеже кои са становищата и медиците са, с кои от техните искания или нехаресвания се съобразихте? Например, ще дам такъв пример по отношение на търговските изложения. Нали, пример за нещо, което е предложено и е възприето в заповедта. Според предложението на главния държавен здравен инспектор и според практиката от преди това, те са били третирани наравно с други конгресни и конферентни мероприятия и ограничавани, на практика спирани, забранявани в подобен тип ситуация. Ние възприехме техните аргументи, че този тип изложения, като, например, изложения на машиностроителна техника или някакъв друг вид търговски изложения,
Това не са увеселителни срещи, това са срещи пряко свързани с работата и дейността на компаниите. Те са много важни за икономиката на страната. Не е проблем да се организират спазване на противоепидемични мерки при такива изложения и посещенията не са толкова масови. Нали? Това не са събори, не са фестивали. Отиват професионалисти, договарят определени сделки за закупуване на определени машини или апаратура и затова ние изменихме модела, третираме ги по друг начин и допускаме да се провеждат в тази ситуация при спазване на ограничения от един човек на 8 квадратни метра, да има определена последователност на подхода, разстояние между хората, така че това е пример за предложение, което те са направили и възприето и отразено в заповедта. Доколкото те първо са най-шумни, второ протестират и третите явно не харесват по някаква причина възможността да работят на голям капацитет, ако проверяват сертификат за някои от трите ситуации с коронавирус на човека. Вакцинация върху ветеринарния материал. Лично те. По отношение на възможността да се работи на пълен капацитет при осигуреност на 100% на посетителите и персонала отговарят на изискванията за наличие на сертификат, това е възможност. То не задължава никого, не принуждава никого да прави каквото си иска. Вие знаете, че беше публикувано и приложение, което позволява на всеки един от нас да провери, да удостовери дали сертификата е валиден, дали има валиден сертификат или не, лице, което искаш да провериш и да осъществиш контрол. Няма лични данни при тази проверка, няма нарушение на закона на личните данни. Между другото, такъв тип проверки се прилагат в практика в целия Европейски съюз. За разлика, например, от страни като Франция или дори като Гърция, съседната страна, където изобщо не се допуска влизане на закрито в заведение без валиден сертификат, ние такова ограничение в момента не сме наложили. Ако обаче епидемичната ситуация се влуши, нямам колебание да наложа по-сериозни ограничения, включително и такива. За сега смятам, че не се налага и те могат да се възползват от тази възможност, ако желаят. Ако не желаят, условията, които са разписани в заповедта, трябва да се спазват. Извън хипотезата с сертификатите, просто според заповедта не е пред нас, пише в движение, доктор Златанов, прочете ли дали има процент капацитет при заведенията или е само 7 до 22 часа и не повече от 6 души на маса? 6 души на маса, метър и половина от гърба на стола до гърба на другия стол. Това няма капацитета, няма ограничение. Премахнахме това нещо с капацитета, защото то не може да се провери, не може да се контролира. Това, което може да се контролира, е отстоянието между посетителите и броя посетители на маса. Това може да се контролира. Това са показателите, които ще следим в заведенията. Ми позволите да ви дам един пример за капацитет и след това ще ви кажа и за защитното облекло пълното. Имаме такива случаи. Знаете, че регионалните здравни инспекции са така основни структури, които се грижат от една страна да извършат логистика, доставки по прилагането на ваксините, от друга страна е да следят регионите, спазването, налагането на противоепидемичните мерки, както и заедно с другите упоменати в заповедта структури, да налагат санкции. На 27-ми представители на Регионална здравна инспекция, Българска агенция безопасност храни и полицията посещават заведение. То е с 50 места на закрито. Толкова е в разрешението им. Съответно, това, което установяват като нарушение, е 47 човека присъствие в заведението при 50 места. Пише се акт съответно, акта се връчва. На 30-ти съответно
Акта се обжалва със следното основание. Съответно, кмета на населеното място увеличава капацитета от 50 на 150 места. Така че аз искам да ви помоля и чрез вас да бъдем малко по-критични, бдителни и да помагаме на тези структури, защото специално здравните инспекции носят голям товар по отношение на нещата, които казах. А всъщност, прилагането и контрола на мерките цели точно това, което каза и министъра. Да остане в рамките на контрола тази пандемия, за да може от тук насетне да имаме и възможност за нормален или поне поносим дейности, социално, битови, търговски, каквито се сетите други. Също така не претоварване на лечебните заведения с цел по-доброто обслужване и възможността всички нуждаещи се да бъдат поети от структурите на здравната система и да бъдат лекувани. Така че за това само да ви кажа, едно от нещата беше, слагаме и е коректно конкретни параметри, които следим като проверка. Разстояние противоепидемично описано в мерките, които казах. Второто е за пълното облекло. Разбира се, много дълго го мислихме и решението и преценката е такава, че ако лице иска да посети свой близък в домовете, които казахте, и се бъде екипирано с необходимите минимум средства, а те са калцуни, престилка, шапка, маска, шлем, съответно очила, ръкавици, добре дезинфекциран, може спокойно да проведе срещата със своя близък. Това е в правомощията на ръководителите на лечебното заведение и съответно друга структура. Редът е описан с правилник и вътрешен ред, определена стая, дезинфекция на повърхности. Много добре е описано, риска е минимален, но пък дава възможността там, където се налага и нямат възможност да бъдат постоянно заедно, близките да посетят своя така роднина, независимо дали е в социален дом или е в лечебно заведение. Това се смята. Следно. Можехме ли да предотвратим достигането от червеното на червено и този рязък ръст и на заболели и на починали? Всичко, което правим, ще повторя отново, е съобразно приети от нас план, съобразно оценката на експертите по епидемиология. Преценката ни, през цялото време сме наблюдавали и следиме всички показатели, преценката ни е, че сега е момента да бъдат наложени мерките. Това е. Не може да се прогнозира, това зависи включително и от спазването на мерките, които прилагаме днес. Ако спазваме стриктно мерките, така както са предложени от нашите експерти, пика на заболяването ще бъде по-скоро, по-кратък и вълната като цяло ще бъде по-кратка. Ако не спазваме мерките, ако се отнасяме с пренебрежение и с надсмиване или не знам как да го кажа към тези мерки и към тези неща, ще платиме по-висока цена. Това зависи от всички нас. Затова моят призив към хората е, правим го за вашия живот и здраве това нещо. Не го правим, никой не изпитва удоволствие, за нас е неприятно и да издаваме тази заповед, неприятно и да обсъждаме тия неща, но се налага от ситуацията. Трябва да бъде направена и апелирам за подкрепата на всички. За да има успех, трябва да е общо усилието. Да. И друго, което влашко, и тези много изобретения в момента, включително и дневни, дискотечни, обаче са заходжа панчето, там какво се изглежда? Същото, след 22 часа, след 22 часа не може да работи това. Искам да вързваш някакъв последната въпрос за тестовете с Силука. Има ли ред, който на Министерството на здравеопазването да ги договори, закупи и използва, ако не са одобрени цялото на европейско ниво? Няма да закупуваме и прилагаме тестове, които не са одобрени. Казвам го за пореден път. Няма как да стане, това е риторичен въпрос. Няма как да допусне държавен орган да се прилагат
медицински изделия, които не са одобрени по съответния ред, лекарства или други такива неща. Благодаря ви много. Хубав ден. Току-що приключи брифинга на Здравното министерство във връзка с новите ограничения, които се налагат заради четвъртата COVID вълна и влошената ситуация с коронавируса в страната. Четвъртата COVID вълна с Делта вируса налага тези ограничения. Министър Стойчо Кацаров каза: "Правим всичко това за вашето здраве и спокойствие." От 7 септември до 30 октомври ще бъдат в сила тези нови ограничения. Учебната година започва присъствено. Детските градини също няма да бъдат затварени. Преустановяват дейността си обаче детските клубове за различни занимания, а школите ще работят при специални условия. Семинарите и конкурсите също се ограничават. Те ще работят при 30% участници в тях. Докато всички концерти и фестивали се преустановяват. За сега до 30 октомври такива мероприятия по-големи няма да има. В музеите така трябва да бъдат допускани зрителите, музеи и галерии, че всеки човек да има 8 квадратни метра пространство. Заведенията и клубовете ще работят до 22 часа вечерта. Няма да се допуска работа след този час. А в офисите работодателите, където могат, трябва да осигурят 50% присъствие. Ситуацията не е извън контрол, каза здравният министър. И по-кратка ще бъде COVID-вълната, ако сега сериозно се спазват тези мерки. От 7 октомври, отново ви казвам, от 7 септември до 30 октомври влизат в сила и са за цялата страна. Повече ще видите в новините. Само още да уточня, че за третата ваксина се очаква още до края на седмицата от СЗО да дадат разрешение, така че се дава светлина, зелена светлина и в тази посока. Още за новите ограничения вижте в новинарските ни емисии.